аз също смятам, че в отношения с жена ти трябва всеки ден да й показваш и доказваш, че си най-добрия. И че си най-добрата опция. И че всички други на фона на тебе не са по-добра опция. И това ти е ежедневно нещо. До смърт ти трябва да й показваш, че си най-добрия. И това е, това трябва, да го, да го напомняш постоянно. Не да го кажеш в лицето да знаеш, че съм най-добрия, а с живота, който живеете и с действията, които предприемаш и с уважението, което имаш и от други хора. Всъщност тук отваряме и темата за самосаботажа като цяло, който присъства и в двата пола. Абсолютно. Аз дори съм го забелязал с жени, с които да кажем започна някаква откъслечна онлайн комуникация. Има някои реплики, които са толкова издаващи, толкова да. ясно ти става, че другия човек. Абе, усещаш, че по-надолу на сексуалния пазар м -м. и се опитва някак да качи своята стойност, или пък да провери твоята. Обаче, просто малко мъже могат да го видят точно това нещо, защото Трати и опит. Това е опит. Да, мисълта ми е, че хората, които имат някаква аудитория, предполагам, имат е, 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 комуникация с малко повече жени м -м. и съответно повече образци, които да се повтарят. Абсолютно да. Да, за всичко е довежда до опит. Аз вярвам, че мъж трябва да има опит с жени доста. Че да може да оцелява вече, да знае за какво да гледа. Също мога да допълня, че според мен идеята за лиги е тотална иллюзия. Тоест, за това как тя не е в твоята лига или той не е в твоята лига. смисъл, няма такова разделение. Всеки, всяка жена съм абсолютно убеден, че може да бъде с. Добре, чакай сега, че тук се получи голямо генерализиране. По-скоро ще го кажа така. Обеден съм, че всеки мъж има шанс с всяка жена в определен момент от нейния живот. Как така всеки мъж? В смисъл някакъв дебел геймер, пап дали има шанс с, с Кара Джохансен някога? В определен момент от нейния живот може и да има. Това се опитвам да кажа. С това не съм съгласен. В смисъл, ти като мъж, ти трябва нали, много мъже не разбират, че тя като се пишат с момиче, тя си пише с още 38 човека. Тя въобще да излезе с теб и да има шанса с нея, ти вече трябва да по някакъв начин да превъзхожда с другите, с които тя има, към която има достъп. Затова социалните мрежи предсакват много неща за много мъже, защото на времето не е имало нужда да си ебах ти газето че да имаш достъп до жена, защото си бил един от седемте в селото, което е ставало и не са били вече във връзка и с семейство и така нататък. И имал няколко ергенки, няколко ергена и опциите са били много по-малки. Сега се конкурираш с целия свят, цяла България. С, а... с, с целият Инстаграм. Прав и си, гледах да окоръжа малко мъжете, които ни гледат, че имат шанс. Никакъв шанс нямаш, ако си шмат, каквото окуражавам? Събери се, поеми си отговорност, направи тяло, направи пари, бъди уважаван от обществото и тогава имаш шанс. Ако си шматка, даже и това не заслужаваш. Ще ами, Има доста резон. Толкова е смешно, колко сме контрастиращи. Аз съм някакъв такъв блак, мил, пък ти ги сечеш през... Е, гледам да това, което е смисъл. Е, резор, Не мога да, казвам, да брат, бъди с такъв бълъкъвци, някой ден ще има жена, която ще хареса. Еми не, защо да не си увеличи шанса? Защото шансове ви винаги има. Смисъл, аз това съм казвам много пъти. Какъв е шанса аз съм от 35 да живея с мама дебел, часа часал геймър и да има топ модел, която иска да готви да ми чисти? Възможно е, нали? Да, възможно малко, но е. вероятно е възможно. ли Не много. Възможно е, но не вероятно. И ти като мъж трябва да живееш живот на вероятности. Е, смисъл, буквално парадигмата, в която аз живея е всичко вероятности. По-вероятно, по-малко вероятно. Всяко едно действие, което правиш, или увеличава, или намаля вероятността за нещо друго, което искаш и не искаш да се случи. И това е. Много се коментира влиянието на социалните мрежи в отношенията mm. между мъже и жени, това как жените получават един неспирен. Поток Точно, от комплименти, да. его буст и така нататък. Осъпва... Някакви петици, жени, грозни, тъпи, дебели, стават а, в тяхната гласа десетки, защото са им писали трима човека. Не това е така, в същото време го има и другото, че чул го в един подкаст и много ми хареса всъщност Абънданс и за мед. Тоест, това изобилие, М -м. което жените усещат. М -м -м. Всъщност, въобще не е изобилие, защото те дори не желаят тези мъже. Точно така. Те имат толкова входящи съобщения и не Точно. виждат почти никой от тях. Точно така. И също време, дори тези, които ги желаят, те ги искат само за секс. Те, че този абанец е мит, наистина. Защото ти оси с някакво момче или някакъв мъж, който покрива много критерии, който се държи добре с тебе, който драпа и иска да постига. Обаче има момент, в който ти ще си по-сърдита примерно с него или по-тъжна. И ти в този момент, самия факт, че 38 буквално шматки са ти писали, ти в твоята глава, ти не си мислиш за никой конкретно. Но ти знаеш, имам опции някъде там, но реално какви са. И после напуска този мъж, защото знаем, над 80% от връзките жената напуска мъжа. От там насетне, аз даже лично съм си това от подкаста, постоянно питам, кой напусна последната ти връзка. Буквално над 80% е винаги жената. И тя после реве на 35 с котката си. Така. Скъпи приятели, все повече хора се абонират за YouTube канала чеф, и това може само единствено да ме радва. Около 50% вече са абонирани за него и целта ми е да достигнем поне едно така 70-80% на абонирани хора. Това ще гарантира изкачването в фида на YouTube. Това, което създавам. Подкрепете канала посредством subscribe и камбанка. Благодаря. Ама пък ние ревем, като ни оставя, че сме идеалисти, а не опортунисти. Еми, за това е подкаста, за да сме осъзнати да не ревем. Просто да си, да си знаем границите. Ако не са... Тя за мен се квалифицира. Тя, за, тя, е на кастинг за мене, не аз за нея. Аз бачкам да предоставя стойност към света. Тя към мене. Това е. Аз трябва да се доказвам на света, съответно съм се доказал на нея, тя трябва да се доказва на мене. В едни отношения тя на мен се доказва, не аз на нея. Две от книгите, които също много ми помогнаха в трудни и размирни времена за моята психика, бяха No More Mr. Nice Guy. Сигурно не да. знаеш. Uh, тая не съм ечел, не. Да, но тя е, е пак. Да такава, си Помагателна да, литература. Да. Не е буквално да си лошо, а да, да, да спрежда си добро. Да, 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 постоянно да си добрия. да. Само и само, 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 другото, да. което сигурно си чувал вече, е The Way of the Superior Man. Абсолютно, да. да Пътят на я осъзнатия да, мъж. Да. мъж. Много истини се казват наистина в тези литератури. Да. Защо според теб са нападат много тези? Защото аз съм сигурен, че коментари че е пълно с хейт отново. новото. скви какви говори, школа самочувствие, как гледай, как го... Смисъл, нито един човек не е казал аргумент. И даже много ще се радвам, някой някога, някога да ме обори за нещо. А не само да, да ме нападат за нещо и после наживо... Да, прав си между другото. смисъл, някой някога ще ме обори ли за нещо? С някакъв аргумент някога защото до момента не се е случило смешно е, защото аз също имах линия в канала си в която говорих по тези теми едно, може би над година наистина си правих сериозен ресърч, сериозно изследване на някои конкретни такива феномени и ги създавах като сценарии казвах ги на камерата и отдолу ми излезе приказка, че съм женомразец а, така? А и ти ли? И ти ли? Аз, брат, мисел, абсурдно е това е положението. Като кажеш неудобни истини за мъжете и жените, истината е следната. Момента в който един процент държиш една жена отговорна за каквото и да е било, си женомразец, Това е истината. Това е единствената истина. В смисъл, това е защо ме напада, защото държа жените отговорни за решенията в живота им. Ама тя е направила грешка. Само 23 пъти е направила грешка. Искам да затворим тази тема, защото искам да си поговорим и за други Давай. неща, но нещо изключително важно за мъжете, които не са го чували. Приказката за сексуалният пазар. Обясня ти, какво представлява това като концепция и защо е важно ние да знаем наистина своята стройност на него. Това е, предполагам, че говориш просто за, за достъпа, който реално имаш на сексуалния пазар и как е много по-разширен. Да кажем на времето, като сме били в село, сексуалният пазар какъв е бил? Жените, нали, са хипергамични. Какво означава това? Че жената, това е хипергамия. Жената винаги ще бъде с човек и иска мъж, който е или на същото ниво, или повече от нея. Така, в едно село опциите са били малко. Колко мъже са били на същото и на по-високо ниво? Да кажем 7 ергена. Сега сексуалният пазар е целият свят. И съответно тези, които са на нейно или на по-високо ниво, са милиони. И на всичкото отгоре, те си показват с отворени профили и всичко. Цялата си сексуалност, защото се качват и газа в бикините и така нататък, навсякъде. Какво прави жената? Жената не, не те сваля. Жената хвърля кърпичката. Това прави. Защото тя харесва един мъж, съответно, му дава сигнали. Дали ще е на живо, дали ще е онлайн и така нататък. Тя ти дава сигнали, но ти си ловеца, ти тръгваш към нея. Но тя трябва да даде сигнал. Точно така. Правя по абсолютно същия начин винаги. Ако не да. получа поне мъничък да. сигнал, само точно, един поглед точно. ми трябва да го смисъл, да. Иначе не. Да. Аз съм придържан на това, че а, трябва да персуваш, да, да гониш жени, само които имат интерес към тебе. Иначе за кого е гониш? Waste of time. Waste of time. Waste of time. Смисъл, и ако няма, ако няма такива, проблема е в теб. Защото ти трябва да се изградиш като мъж, че да има жени, които да покажат интерес към теб, които да те оценят като мъжа, който трябва си, И това са жените, които гониш. Така. Така че сексуалният пазар в момента е глобален. И когато а, жената е с някой мъж, който може да се много добре, Примерно, движи си кариерата, драпа адекватно че грижи се за нея, държи се добре с нея, нали, Уважаване от хората и така нататък. Обаче тя като отвори Инстаграм, какво вижда? Някой мъж как завел жена си в Дубай с бамбургинитата или някой на яхтата или някъде в другия край на света и тя почва да си казва, защото жената е хипергамична. На времето на селото не е виждала това нещо. И има по-добри опции. И сега ти да си с мега адекватното момче, тя вижда всеки ден, постоянно и е напомняно от сутрин до вечер, че има по-добри опции. Всеки ден. Нормално после отношенията да не са такива, защото тя буквално това и удря и в емоциите, поглежда си момчето, дето с старая нали, наистина да се грижи за нея и така нататък. И всичко възможно да направи за нея, обаче тя, тя знае, че има по-добри отци и просто като станат някакви скандали, тя си тръгва, особено, защото са е писали 30 човека тази седмица. Аз споменах това за сексуалния пазар, защото е важно да кажем как всеки пол и всеки представител на пол там има различна цена от другия. Да, да. А, всеки влиза на този сексуален пазар скъпи. Приятели със своята цена на да. него. И най-любопитното е, че нашата цена на мъжете е много по-устойчива. И е много важно да, го, да си го спомняме, защото по една друга такава концепция, или дори то дори не е теория за мен, това е също самата истина. Mm -hmm. Пика на цената на жената на сексуалния пазар да. е около 15 години по-рано от пика на мъжа. Бяха казани точно М. около 23-та година за жената М. и за мъжа около 36-та, с ясното условие, ако мъжът инвестира всеки ден в себе си да. и се развива. Да. Реално е следното. Мъжът си изгражда стоеността, жената се ражда с нейната стоеност.